Последния работен ден за тази година гледате Студио 3. Аз съм Кристиана Стефанова и ще бъда с вас до 18 часа. Припомням ви, всички теми в предаването можете да коментирате на нашата Facebook страница Студио 3, както и на ефирните ни телефони 038-0889-888-803 и 0889-888-805. И в последния работен ден, както казах, няма как да не отправим поглед към вече изминалата година. Каква е тя в политически план през погледа на политолозите? Мой гост е Анастас Стефанов, политолог. Здравейте и добре дошли. Добър вечер. Ако трябва с едно изречение да обобщите тази 2014-та в политически план, какво ще е това изречение? Ами може би доста празна, напрегната и травмираща за обществото ни и също и за елита. 2014 година, ако трябва само с едно изречение. Кой е най-големият успех в този ред на мисли? Ами, вижте, по силата на това, което казах като едно изречение, много трудно да се откори най-големият успех, но може би е това, че имаме някакъв минимален шанс за напред, или може би така трябва да завършим все пак годината с някаква доза оптимизъм, да излезем от тази политическа криза, която се намираме две години подред. 2014 година, втората година подред, която имахме съставени три правителства, две след, които функционираха с Народно събрание и едно служебно, второ подред, президентът Плевнелиев. Тоест, може би, като успех можем да откроим това, че въпреки сложната политическа обстановка през последните месеци, като цяло през годината, все пак имаме в момента някакво правителство. Друг е въпросът, какъв хоризонт ще ни начертае. Ако трябва да направим топ 5 на събитията, на политическите събития през тази година, кой е на последно място, на пето място? Ами, ако искате, може да тръгнем отзад напред. Хронологически събития със сигурност бяха предсрочните парламентарни избори за 43-то Народно събрание и съответно и конфигурацията, която произведе то. Т.е. с рекорден брой политически партии, които са парламентарно представени. Нови формации, крайна фрагментираност. Трябва да се спомене това, че всъщност по-голяма степен бяха негласуващите, отколкото гласуващите. Тоест, тази фрагментираност не се дължи на факта, че имаме някаква социална воля да се произведе някакъв плурализъм, а по-скоро се дължи на факта, че относителната цена за влизане в парламента беше снижена. Тоест, това може би е едно от събитията, заедно с увеличаването на тези недействителни бюлетини. Това е едното. Понеже бяхме година на избори, все пак имахме и европейски избори. Това също е събитие, което би трябвало да му се отдаде значително значение. От гледна точка на това, че 2014 година започнахме с залогът от резултатите на европейските избори. Тоест, европейските избори не бяха представени, не бяха лансирани на обществото, умишлено, може би, като такива, които са от значение за това България, как ще се пише в европейското измерение, в европейски контекст, а по-скоро какво ще е бъдещето в България след европейските избори. Тоест, има ли бъдеще сатанизираното правителство на Пламен Орешарски и това ще бъде обосновано от самите резултати. Ако БСП и ДПС бяха спечели повече, те евентуално да запазят тази структура или принос с някакви промени, и обратното, на каквото и станахме свидетели. Това е едното, може би като събитие, или което по-скоро е част от технологията на изборния процес, трябва да отбележим въвеждането на преференцията. Това, което ни показа тази преференция е, първо, че обществото ни не е готово да използва така толкова ясно. Това е нормално, защото е относително така ново измерение в осмисленето на изборния процес, но и друго, което ми показа, политическите партии имат изключителен страх от това електоратът, обществото да се бърка в подредбата на партийните листи. Не случайно, още когато през март месец, мисля, се лансираше новият изборен кодекс, затвърдиха на парламентарни избори неотчитането на преференции автоматично да затвърждава водача, т.е. поне някакъв тънък тесен елит в рамките на тези партии да бъде бетониран. Тоест, тази гледна точка, според мен, видяхме, че това е стъпка в правилната посока. Може би ще е до някъде панацея, не съм сигурен, но тази процедура трябва да се утвърждава. Това ни показа през 2014 година, за да може да произвежда
смислени резултати и да повишава доверието в системата, тъй като това е един от най-големите провали, може би, на 2014 година, значителното нарастване на недоверието в системата, в институциите. След европейските избори, кое е другото политическо събитие, което поставяте в тази съобразна класация? След европейските избори, нека да тръгнем така, може би нагледното представяне на това, че ДПС очевидно е била много по-силната формация в управляваща конфигурация. Нещо, което всички допускахме, нещо, което беше обществена тайна, може би, но ДПС просто за пореден път се оказа много по-динамична, много по-гъвкава и по-адаптираща се към политическия процес партия. И за пореден път успя да наложи дневния ред. Тя оттегли подкрепата си от правителството и лека по лека, заедно с едно паралелно събитие, което за нещастие се произведе проблемът с КТБ, се наложи дневния ред за провеждане на предсрочни парламентарни избори. Тоест оттеглянето на подкрепата, според мен, на ДПС от правителството на Орешарски е едно от значителните събития. Знаете, там се случиха едни опити за актуализация на бюджет, където ДПС, заедно с тогавашната опозиция ГЕРБ, успяха да произведат ново мнозинство и да наложат дневния ред и да изтласкат, да изолират БСП. Тоест, ако трябва да направим едно разграничение с 2013 година, изведнъж БСП от управляваща партия се превърна в изолирана, така както ГЕРБ от управляваща през 2013 се превърна в изолирана. Може би като успех на даден политически субект трябва да откорим ГЕРБ с лидера господин Бойко Борисов, който се превърна в, освен в отново припознатия субект, който да лидира държавата и в такъв, който да не бъде изолиран, а напротив, беше някакси ребрандиран от другите политически сили, като много по-приемлив. Тоест, ГЕРБ беше припознат, легитимиран от цялото почти политическо пространство като незаобиколим фактор за управлението на държавата. Безспорно, 43-тото Народно събрание ще остане в историята с това, че 8 политически сили влизат в него. Появата на новите партии, присъствието им на политическата сцена в страната, как го определяте? Ами да, това трябваше да даде глътка живец, може би в позастоялото ни обществено пространство, да поразмърда различните социално-групови интереси, да се повдигне идеен дебат за различни секторни промени, ако щете, за да не употребявам тази стъркана дума реформа. Но това не се случи, защото струва ми се всички тези политически субекти, които бяха лансирани, в голяма степен се държаха по-скоро като една лидерска претенция, като едно оцеляване на тези лидери по силата на това, че е неизбежно да се занимават с каквото и да друго, освен политика. Така беше лидерската претенция на Георги Първанов, който постърси своето бъдеще като отлюспи част от незадоволените интереси в БСП, което струва ми се, може би, един от съществените така структурни промени в лявото политическо пространство. Може да очертаваме това, че новите политически субекти в ляво даваха своя съществен принос за кризата в БСП. Тоест, БСП не само заради вътрешно партийници противоречие, но и заради другите политически субекти претърпя, може би, най-неуспешната си година след 1989 година. Тоест, можем да кажем, че 2014 година беше година, в която малките политически субекти все пак оказаха някакво влияние. Какво е бъдещето на тези малки политически субекти? Виждате ли го през 2015, всъщност в много по-дългосрочен план? В по-дългосрочен план е много трудно да видиш бъдещето на един политически субект, освен ако не е крайно голям, крайно така представител на политическото статукво. От гледна точка на това, че политическите партии в България са изключително лидерски, пак ще подчертая, и те нямат претенцията, когато владеят институциите, когато влезнат в изпълнителната власт, да развиват своя вътрешно партиен живот. Това е най-големият недостатък на нашите партии. По този начин се формира елит, независимо от той дали ще е ляв, либерален, консервативен, десен, националистически, който е крайно отчужден от обществото. Това с много малки изключения кара избирателите често да преосмислят своите преориентации. Тоест, за тези политически субекти, като АБВ, ако щете, Движение 21 на Татяна Дончева,
Същото се отнася и за България без цензура. Много трудно може да ги разглеждаме в дългосрочен, дори средносрочен аспект, защото тяхното поведение е изключително краткосрочно. АБВ, когато получи парламентарно представителство, когато беше осмата политическа сила, която влезе, не проведе, струва ми се, крайно открит диалог с левите си избиратели на каква цена трябва да влезе в управлението, а по-скоро го направи за задоволяване на някакъв собствен интерес. Патриотичният фронт, неговото бъдеще? Това може би един от най-интересните субекти в политическото пространство. Първо, по силата на това, че имаме един представител, лидер на Националния фронт за спасение на България, Валери Симеонов, и от друга страна неговия коалиционен партньор Красимир Каракачанов, които са изключително различни като фигури. Валери Симеонов има едно странно и за нас може би все още непознато поведение. Често може да бъде променливо, но като че ли за момента все още има някакъв принципен образ зад него. Докато, примерно, зад Красимир Каракачанов, той все пак не може да увлече нови и нови последователи в националистическия сектор, защото е крайно познат, може би до някъде изтъркан, ако искате, нищо, че не е участвал пряко в изпълнителната власт, но той българин разлюбва тези, които вече са му крайно познати и изглеждат стари. Но смятам, че Патриотичният фронт трябва да вземе, за да има някакво бъдеще, трябва да вземе една по-ясна и по-утвърдена позиция. Не може непрекъснато да шикалкави. Тъй като това разколебава избирателите. Все пак това са едни избиратели, които обичат твърда ръка, твърдо отстояване, а за този момент това трудно се получава. А останаха ли излъгани избирателите на Патриотичния фронт, подавайки гласа си след коалицията, която се случва? Не смятам, че са излъгани избирателите на Патриотичния фронт, тъй като те имаха една много умерена позиция. Знаете ли, вялата предизборна кампания позволи на повечето от субектите да не изгорят мостовете си, когато се водеха преговори след 5 октомври 2014 година. И това, може би, до някъде му става една отворена врата. Може би най-излъгани, ако трябва да говорим в рамките на управляващата конфигурация, това са избирателите на Реформаторския блок. Тъй като Реформаторския блок, ако го погледнем и свържем с своето създание от средата на 2013 година, беше създаден с претенцията това да бъде една чиста, морална, автентична десница, която да покаже като поведение коренно различно от това, което бяхме станали свидетели в рамките на първия кабинет на Борисов, коренно различни от ГЕРБ. Тоест, Реформаторския блок изгради своята идентичност по някакъв начин на базата на отвратените десни от ГЕРБ. Струва ми се, това не успя да бъде доведено до край, тъй като видяхме, че когато си в една следизборна ситуация, все пак политиката е някакво управление на възможности, не може да гравитираш в изключително широки мащаби. Реформаторския блок бяха склонни доста бързо да направят своите политически компромиси в името на това да влезнат в управляващата конфигурация. Тоест, от тази гледна точка, струва ми се, това е субектът, който ще е най-интересно да наблюдаваме през 2015 година, тъй като не съм сигурен за неговата цялост. Ще ни кажете какви са вижданията ви, очакванията ви за 2015 година. Нека да поканим преди това и нашите зрители. Ако трябва да направите топ 5 на политическите събития през изминаващата 2014 година, кои събития, кои политици, какво от случилото се в политически план през тази година ще поставите на първо и кое на последно място? Виждате изписани и нашите ефирни телефони 0889-888-803 и 0889-888-805. За 2015-та ще просъществува ли правителството на Бойко Борисов, кабинетът, всъщност 43-то Народно събрание на Бойко Борисов, или ще има нови предсрочни парламентарни избори, нещо, за което се заговори така или иначе, или може би не е спирало въобще да се говори? Да, струва ми се, това е един от основните дефекти, който се произведе през 2014 година на публичното говорене, че ние живяхме в хоризонт на избори. Ние живяхме до май месец, до европейските избори, след това живяхме за да се изпълни това прословото желание за предсрочни парламентарни избори. Не коментирам дали това е било добре или лошо. Факт е, че се случи. Факт е, че продължаваме да разглеждаме изборния процес като една панацея, а не като един демократичен инструмент. Повярвайте ми, мандатността не е
не е създадена за да фигурира в рамките на говорене за 6 месеца напред. Все пак по този начин институциите не би могло и не трябва да виреят. Тоест, тази гледна точка струва ми се, че трябва да бъде разделен въпроса на това правителството, дали ще оцелее. Струва ми се в момента няма кой знае колко много възможности за друг формат. А иначе 43-то Народно събрание може да има по-дълъг живот, отколкото сме предполагали, защото то е събрало цялата палитра от политически партии, които са налични на терен, с малки изключения, които все още нямат съществена социална база. Говоря за движението на Татяна Дончева, примерно и на това на Светлю Витков, Глас народен. Така че тези партии, част от които са на ръба на бариерата за влизане в едни евентуални нови избори, не биха имали интерес от това, тъй като по този начин политическото бъдеще им е застрашено. Така че 43-то Народно събрание може би трябва да бъде разглеждано по-спокойно. Имаме местни избори, които предстоят. Те първо ще се разделят, може би, хоризонтите на две. 43-то Народно събрание и изпълнителната власт, управлението в лицето на господин Борисов и коалиционните му партньори до местните избори и това до президентските избори през 2016 година. Струва ми се, тази тема все повече ще бъде лансирана, защото се свързва с личния интерес и личната амбиция, а и от скорошното политическо поведение на господин Борисов. Имаме зрител на телефона, нека да го чуем. Здравейте! Здравейте! Слушаме ви. Какво да кажа? Българският политик щял да храни народа с земели. Така смятали през новата година нататък да не изхранват с земели, защото земели един път не връща българският политик. Всичко хубаво ви желая, весели празници. Благодаря подобно и на вас. Благодаря и на вас за това, че направихте един поглед към 2014 в политически план и весело посрещане на новата година. И на вас също и вашите зрители. Сега продължаваме с едно видео, което взимаме назаем от мрежата. Продължаваме с празничното настроение. Вижте един интересен флашмоб. Продължаваме да следим сложната метеорологична обстановка в страната. Имахме оговорка да се чуем с господин Борислав Станимиров, кмет на Долни Дъбник, за да ни информира какво е положението. За съжаление, той не си дига телефона. Така че продължаваме напред. От вчера имаме
една нова традиция да ви срещаме с лицата, тези, които познавате и тези, които не познавате, които са част от канал 3. Днес ви срещаме с Деси Пейчева, лицето на новините в канал 3 и редакторът на новините в канал 3, Ралица Русева. Здравейте и добре дошли! Здравей! Рали е по-непознатото лице, така че на теб обръщаме внимание да, първо. Да, се показвам. Моята работа е зад кадър. Разкажи и съм много зрителите. Доволна от което, защото сега се притеснявам. За мен това показване е голям стрес. Не искам да ти предизвиквам стрес, но разкажи на хората какво прави един редактор и как минава един твой ден тук в телевизията. Ами, общо взето, много динамично. Както знаеш, при нас няма планове. Или по-точно планираш едно, но накрая се случва друго. И точно това е най-хубавото на професията, защото всеки ден е различен, всеки ден е емоционален. Общо взето, не знаеш какво ще ти се случи, идваш на работа, не знаеш кога ще си тръгнеш и не знаеш какво ще се случи. И това е най-хубавото на тази професия всъщност, за мен лично. Деси, ти си и репортер, и водещ. Кое е по-любимото от двете неща и кое можеш да наречеш свое призвание? О, и двете сами по себе си са много, честно казано, различни. И в двете се припознавам, ако трябва да съм честна. Като репортер, така ме съблазнява тръпката по време на събитие, да си на мястото на събитието, да участваш в него и да го пресъздадеш по начина, по който го виждаш. Като водещ на новините, така работата е значително по-различна. Там по-скоро е важен начинът, по който ще съобщиш едно събитие и всъщност според мен това не се учи. Отношението към новините и към определеното събитие или ти идва отвътре или не ти идва. Сама се улавям по някои теми, че така влагам лично чувство и афинитет, което най-вече се стремя да избягвам. И не е никак полезно, разбира се, но определено има значение начина, по който ще поднесеш новината на зрителя. А кои са любимите ти теми? Кои новини съобщаваш с... Това е провокативен въпрос. Абсолютно. Знам, че имаш афинитет към международните теми, заради това те питам. Всъщност нещо, което е доста далечно от мен, но пък виж, на теб ти допада изключително много. Афинитета ми към международните теми се разви в последните две години, но за сметка на това за момента е така устойчив. И определено не губя интерес към тях. Продължение на две години бях международен редактор. И така това ми позволи да се запозная с много от събитията по света, да успявам по някакъв начин да навързвам събитията и да отсявам информацията за себе си. Интересни са ми темите от Европа, дори тези от Африка, Близкия изток. Определено света ми е любопитен. И най-вече защото ти дава една широка култура за събитията и за това как те се случват у нас и как се случват в чужбина. И успяваш да сравниш двете страни, което ме кара се чувствам богата. Рали, за теб кои са любимите теми, кои новини отразяваш, всъщност редактираш с най-голямо удоволствие? Ами аз нямам любими теми. Един редактор не може да има любими теми. Той гледа на цялата емисия като на любима и на всяка емисия като на любима. И това е неговата работа, да гледа на емисията като на едно цяло, а не на отделни обекти в нея. Преди това, в началото на кариерата си телевизионната, съм била репортер в сферата на здравеопазването и до днес имам слабост към тази сфера. Но не бих казала, че там са ми любимите новини и че там ги редактирам с удоволствие, а пък другите не ги редактирам с удоволствие. Просто се чувствам много добре подготвена в тези теми. Ми е по-лесно да ги редактирам. Понеже твоята задача е да подреждаш по важност новините, ако трябва да го направиш за цялата 2014 година, кои бяха най-важните събития и съответно най-важните новини? Ами, за съжаление, повечето новини не бяха добри. Най-важната новина винаги е тази, която засяга най-много хора. И, за съжаление, през 2014 това бяха бедствията, потопите. Много хора, както знаеш, останаха без дом и то на прага на зимата. Така че това е новината, но, за съжаление, тя не е хубава. В повечето случаи, за съжаление, е така. Първата новина, водещата новина, много, доста от случаите, е тази лоша новина. Не е хубава. Кое е най-голямото предизвикателство в работата на редактор, в работата на репортер или водещ? И може би най-трудното нещо, което остава скрито за зрителите, а всъщност лично вие го преживявате всеки един ден на работа?
Според мен, скрито за зрителите остава колко много работим, в смисъл колко много влагаме в работата си, защото дори и моите близки, които нямат нищо общо с сферата, казват от какво толкова си уморена, след като, примерно, имаш 20 минути днес новини. Да, седиш на компютъра, но всъщност за тези 20 минути понякога работим и 20 часа. И през главата ти минава огромна информация. Трябва да отсееш всичко, трябва да провериш всичко, дали това е истина в няколко източника. И да, това остава за мен скрито, според мен. Де си за теб? Определено е прекалено горещо в кухнята на новините. Скрито остава, може би, точно тази атмосфера, в която тъкмо си решил, че всичко ти е готово, готов си за емисия, вече си се приготвил и, примерно, две теми се преобръщат на 360 градуса и две минути преди ефир вече буквално не знаеш точно как да преобърнеш новината, за да си възможно най-актуален. Определено е много динамична работата в новините. Скрито е, 90% от работата наистина е скрита за зрителите. Но всъщност е важно да бъде скрита, защото надали ще е много приятно, ако наистина знаят какво се случва преди ефир. Има ли го трепета, когато режисьорът откаже 10 секунди в ефир си? Да, определено го има трепета. Може би винаги ще го има. Надявам се винаги да го има. Момичета, благодаря ви много за това, че бяхте при мен. Пожелавам ви всичко това, което не успяхте да свършите през 2014-та, в личен и в професионален план, да ви се случи през 2015-та. Ние благодарим. Успешна 2015-та и за теб. Благодаря. Продължаваме с още едно коледно видео, едно изключително интересно коледно хоро. Празнично ни е вече, знаете, последният работен ден, така че вижте, позабавлявайте се, ако искате пък и потанцувайте. Следва рубриката ни лица и днес ще ви срещна с момчетата от стендъп комеди Нема кво. Те вече са при мен, не мога да ги позная, защото тук някакви дядо Коледовци се озоваха. Момчета, представите се сами, защото не ви познавам. Това е дядо Коледа, той дойде специално за нас. Даже аз съм от рубриката не лица, а брада. Предлагам дядо Коледа да почне със своята коледна песен, специално за всички. Да, здравейте, скъпи приятели, ние сме от Нема кво. Аз съм дядо Коледа, който по принцип носи кодовото наименование Жорони. И сме подготвили, особено за нашата прекрасна водеща и всички от това прекрасно предаване, една коледна песен. Ще пеете ли?
Новия хит. Новия хит, който звучи така. Тихо се сипе първият сняг, почват за малото сметките пак. Зимните гуми бързо купи, кой го... че нямаш пари. Благодаря ти за автоцензурата. Това е шотка 5:30. Всичко е под контрол. Видяхме Дядо Коледа, ако искате сега да видим и Снежанка. Дай, колега, дай Снежанка. Ако обичате Снежанке... Остана без косица горката. Това е невероятно, да. Само да кажа, тъй като ние така учиме се проба грешка и миеля път изгасна тока, затова си носиме ето този уред син. Свети, работи, ето показвам. Да, работи. Момчета, вие отразявате светлината от луната или от някъде, откъдето получавате сигналите и че не ви трябва енергия. Дори когато осветлението изгасне. Нека да има. Аз викам това, поне си е нашето, ние го ползваме вече, където и да отидем гости, имаме си опит, да оставим и за студиото. Е, това е едно подаръче. Случи, че пак някой ден. Да, аз го предам. Предавам. Да покажем, ако искаш. Може да го отворя ли сега? Може, или... е... Нали, няма да избухне нещо? Няма да избухне, надявам се. А сложете си го в някой чекмедже. Разказвайте вие за себе си междувременно, защото последния път наистина, когато ни бяхте на гости, ни спря осветлението. И не знам доколко нашите зрители знаят с какво се занимавате. Вие правите изключително интересни неща. Ами, Жоро, разкажи за вашата част от нашото трио. Да, ние споменахме миналия път, че правим стендъп комедия и клоузъп илюзия. Това е като угасне тока, да има пак. Да, вижте колко е хубаво. Това са хавайски бадеми и подаръци от Сингапур. Така. Да. Значи, освен че правим стендъп комедия и клоузъп илюзия, група Нема какво разширява своя мироглед. И все по-често започнахме да правим различен тип така. Събития за хората, хората, които обичат да се забавляват. Правим анимация за големи хора. Правим сценарии, караме ги да си правят шоуто на техни празници, импровизирани или просто неимпровизирани. Група Нема какво отива и ги кара да се смеят, да играят, да се кефят. Това е. До сега не са ни били никъде, между другото, което трябва да се знае. Венсане, ти допълваш групата много интересно. По какъв начин? Къде са ти картите? Тук са. Аз винаги имам. Айде, давай. Стърчи ти част от ризата, да не ме годеш. Няма само да ти кажа. Между другото, връщаме се от Пловдив, Търново, София. Коледно турне или? Декемврийско. То си е декемврийско от всякъде. Да. Тоест, общо ето изкарахме за другата година да може да си купуваме хляб, шарен сол, домати и моцарела. Ама луксозно с моцарелка. И че кое има луксозното? В един магазин си е на много добра цена, аз си взимам с 3 да разкажа... Много хора е да ти изварят и че не обясняй за моцарелата. Да разкажем ли за... Връщаме се от Велико Търново. И на магистралата имаше някаква авария с камион и трябваше да минем по много карен, мокър, черен път. На GPS-а показа, че остават още 3 км до магистралата. Обаче ни казва продължаваме. Да, обаче продължаваме напред. Нали? И да, ние, важно. Винаги и напред. И ние виждаме едни огромни локви и не знаем дали няма да закъсаме някъде. При който в същия момент идва оттам автомобил. Обаче и локвите и те не знаят. И те не знаят. Спираме човека, така правим му знак да отвори прозорец, той се хили. Ние го питаме, пич, кажи ни дали можем да минем по този път с тази кола. Дали няма да закъсаме някъде. И той най-пичовската ни каза, добре, там има един джип по-нагоре, дето ги тегли, така че побързите да закъсате, да хванете джипа. И между другото закъсахме и джип нямаше. Да. Та слезаха дваната малко, аз понеже шофирах, те слезаха дваната и бутаха в едни локви. Аз съм с новите маратонки. Добре, че си носим гуми. Да, дай за това. Добре. Искаш ли да разгледаш лицето, да се увериш, че истинско смисъл? Вярвам ти. Вярваш ми? Да. Ето. Имаш много честни очи и някак си така. Благодаря. Има на него? Къде тръгваш? Такива комплименти от Софир към те, Иване, ревнувам. И ще се скрия под... Може би грешката ще дойде от това, че ми вярваш. Но за мен това е супер. Размесваме ги, нали, за да няма някакъв подбор на карти. Да, зверите. Нали може да ги да света ли аз с фенерчето? Не свети е хубаво. Добре, айде. Ще помоля да ми кажеш някъде стоп. Стоп. Тази, на която съм спрял, ще помоля да я запомниш. Аз ще завъртя сега и към камерата. Да се види. Надявам се. Окей.
прибирам и обратно в тестето. Гледам те много внимателно и ти разгадах вече фокуса. Разгадали ми го? Да. Добре, продължаваме. Надявам се да те шокирам все пак в даден момент. Прибираме всичко вътре. Извинявам се. В тестенцето. В случая, какво трябва да се случи? Само питам, днеш някакъв лъжи. За бекграунд. Бекграунд е много важен. Прибираме тестето вътре и аз искам да използвам кутията, за да... Оп, само че това избяга. Искам да използвам кутията, за да ти открия картата. Как ще стане това нещо? Има един маркер. Ей, тук. Ще напиша нещо на самата кутия. Това книжарница е смела. Разсейваш го, няма да се получи фокуса. Напротив. Не. Сега с тебе разсейвам, защото да не гледаш там къде не трябва. Амен. Да. Добре. Почутна ме под масата Иван два пъти и това означава, че трябва да... Да ме разсейвате. Ето това трябва да е. Според мен, първо искам да питам. Успяваш ли прочетеш нещо и камерата самата да... Прочети нещо. Би трябвало да не мога да прочетеш нещо. Да, не мога. Не можеш. Гледай много внимателно сега на тези къде неща. Трябва да гледам? Ами там. Ето, вижте, мале, гледайте магия. Чакай да сега. Само погледайте за зрителите, които не ама могат наистина, да чипат. Ама наистина пише канал 3 със сърце преди това. И не. Тройка купа. Това ли е твоята карта? Това е, да. Добре, сега. Искам да видя, дай. Да видиш самата кутия ли? Да. Искаш ли да върши фокуса и ти дам цялото добре. Нещо си го разглеждаш? Да, ама трябва да проверя. Няма да съм фокусник, нали, ако не мога да намеря картата. Mm-hmm. Как става обаче това? Трябва да стане по много бърз начин. Без да отварям кутията, трябва картата да излезне сама, точно тя, от всичките 54. Това става така. Значи вече не ти вярвам. Имам едно послание, защото ще остава в студиото. Весели празници пише. Но виж, аз преди това не погледнах дали го пишеш или не. Заповядай, Еми, ето. Това е защото имаш доверие. Това ще изчезне ли? Няма да изчезне. Все пак е подарък. Там ще се остане. Ако искате да оставим 5 минути, аз чакам. Понеже... Аз не мях наистина... Аз понеже вече съм гига известен, ще ти сложи един автограф. Автограф ми давай. Това. Ама така ти намалявате тестето с карти, след това ще можеш да продължиш да правиш фокус. Разбира се, че мога, няма... Ние ще те таксуваме после $3 плюс това, аз съм скрил в Георги второ тесте. Момчета, как изкарахте коледните празници? Не, Давай, да. Искам искаш, аз да ти почивам, вие говорите. Искаш ти да бъдеш гост, пък ние да бъдем домакини. Айде. Ето, че можем. А как изкарахте? Кажи какво направи ти, като си отиде на село преди да гътнете онова животно с вкусното месо? Ами, тъй като казах, че съм вече гига известен. Реших да му отдам честа мигове преди нали, да попадне на масата, да се снимаме заедно. Той изпълни желание на прасето. Последното желание на прасето, което повеше. Не ми казвай, че си заколил прасето. Не съм, аз не. Ние направиха си... Стига, не. Ама го изяде след това. Не. Ще го покажем ли? Еми, само да го намериме. Сега ще го държиш ли бе? Еми, Не, няма да праселфи си направи човек. Много внимавайте, защото... Не, няма нищо не се изглежда. Продуцента на предаването Йоланта Попова е веган и изключителен любител на животните. Знаете, че тя много ви харесва, така, ама след агресията към животните, мисля, че няма агресия. Да ви поканят повече. Ама няма никаква агресия. Ние бяхме домакините сега, какво добре, става? Добре, млъквам. Не мога, трудно ми е. Няма агресия към животинките, аз в момента не мога не ми зареждат ушата. Нека да оставим. Това, което те ще бъдат с това нещо е, че аз се снимах с прасенцата в моето село. Просто се снимах. Направи си селфи с прасенцата. Праселфи, и го нарекох праселфи, понеже гръмна в интернет. Това е, а те ще го за всичко останало. В смисъл живи и здрави си животи, няма... Добре, спокойно. Така че да, ние не смеяли свинско. Определено обърнахме внимание на фастъците, сърмите с зеле и мед с краставици. Аз другото нещо ново, което реших да опитам. То ти лечи по ризата, виж. Искам да опитам, ти как отпразнув Коледа? Какво прави? Ти играх си топката. Между другото, в Перник имате ли Коледа? Аз само не съм зачуден. Да, аз между другото бях подготвил една топ свалка за нашата красива водеща. Чаша вода, дали? Нещо, че питие някакво. Има ли под ръка, колеги? Нищо. Следващия път. Нямаме вода. Ще ме заливаш със студена вода? Или някакъв айс бъкет челендж? Не. Ще те сварам. Чаша вода? Стига да е много интересно. Ако имаме подготвена някъде... Клишираните джентълмени използват уиски или някакви други луксозни питиета, като шампанско. Чаша вода. Добре, чаша колеги, вода и колеги, да, ще помолим просто да... Това е негово утренирано движение с дамите цяло лято. А, имаме между другото, да. Ето, да. Чудесно. Приятелю, благодаря ти. Ето, примерно ти имаш... Да. Нали можем ти да ти го? Може, ние сме си близки вече. Ето ти, чакай се, тук ще застава. Колко много подаръци? Тройка. Ето го, бармана. Бармана, заповядай.
Да. Поръчи си нещо. И си, да. Поръчи си нещо. Чаша вода. Не, не, това... Ти пиеш някакво друго, това просто го правим с вода. Добре, водка. Аз ще го поднасям. Това е доста голяма водка, не изпива цялата, защото не си знае как ще завърши вечерта. Ти си в бара, сама си, чакаш някого, но той не идва. И ти не знаеш, че аз ще дойда. Не подозираш за моето съществуване. Що, ако винаги съм си мечтала за тебе, как ще знам? Ми, добре. Сериозно. Не, си мечтаеш за такъв като него, така че... Айде сега. Да, и аз идвам така най-гладно при тебе, ти не ме очакваш. Просто взимам чашата. Улива се целия. Да те черпа още едно. Това е. Чакай, че тук... Работи ли сме? Солях целя. Не получих шамар, което означава, че всичко е наред, колеги. Според мен имаше в тази история поне две недосмислици. Едната е Георги и барман. Той, ако застане зад бар, няма се вижда. А другото е той и ти да си мечтаеш цял живот за... Виж какво, любовта е сляпа, тъй че не подценявай сега мечтата на хората. Много усъкомаш, между другото. А за продуцентка, нямаш... между другото, за нашата уважаема продуцентка, която обича животните и казахте, че е веган, аз искам да кажа, че за пръв път съпругата ми реши да пости коледния пост. И ти я изкушаваш всички места. Какво? И ти не, не, отказа всичко животинско и включително и спряхме 3 седмици да правим животински секс, което беше изключително лошо за мен. Но над Коледа аз получих своя подарък. Ай, ми е готина. Тук е момента... Но между другото, аз забравих да обявя, но знам, че сте сърдити на дядо Коледа, пък ето ти явно си получил подарък. За какво му се сърдиш? Ами, и какъв е подарък? Ами аз казах какъв е подаръка на 25-ти, той ми прати... Не мога да чуя от Йоланта, която казва да внимаваш. Която казва да внимавам, значи ще трябва да изложа какъв ми е подарък. Добре. Тогава, не, май всички други не сме му сърди, искам да разкрия тайната най-накрая, вече айде. 10 минути стоим и балаболиме. Ние сме най-главните джуджета на дядо Коледа. Той си ни взе от Хоббит, от филма, който той си ни открадна оттам. Вие бяхте статисти или... Ние бяхме много важни. Толкова запалени зрители, че влязохте във филма. Иван играеше дърво вляво. Има един орган и там зад него Иван с... Само да спомена, ти кажа, че си пил животно. Един от нас е незаконно дете на дядо Коледа, не знам още кой от тримани. В принцип, това също да го имаме така като... Голяма забележка към добрия старец, но ти, да. Ти кажа, че си бил животно, между другото, Иване, говорите, че ме докосваш под масата. Оценявам го наистина, но спри, защото ме притесняваш. И тук е момента да кажем, че нашия приятел Жероми всъщност е като разгонена невестулка. Това е. А ти как изкара Коледа? Да. Много добре. Много съм доволна, не се сърдя на дядо Коледа, беше изключително щедър към мене. Кажи, как? Едно от нещата, което... Сега вижте какво, вие сте ми на гости. Добре, нека. Вие се съгласих да си разменим ролите, само единствено, ако не ми задавате въпроси. Правя. Няма тогава. Истината е, че има малко сърдене към дядо Коледа. Георги му е малко обиден, защото той всъщност е първото уволнено джудже. Какво беше провинението? Признай си. Ма не ви ли прилича малко с тази шапка на джуджето Тарикат? Нали, другите джуджета работят в родилните, са там, паковат подаръци. А той е така застанал и се чуди каква шмекерия да измисли и как да прецака другите. Ето го, джуджето Тарикат. Реално съм съгласен с моите колеги. Провинението си беше тежко. Попаднах в стаята за разпит на дядо Коледа. Дръпна ми един път лявото ухо, дръпна ми и дясното ухо. И трябваше да напусна. Тук е момента да кажем на уважаваните зрители, че до година така подготвяме още изненади. Да, казвайте бързичко, че ми викат финал. Добре. Къде могат да ми видят всички хора? Навсякъде. Навсякъде. Където искат, там могат да ни видят. В столичните клубове обикараме, имаме така една добра идея за лятото. Преди това ще обиколиме малко страната и така да видим какво става. Ще дойдете да ни разкажете добре. От първо лице, ще разкажем... какво предстои. Фейсбук е най-лесно да следи точно какво се случва около цялата група. Да, всички приятели, следете страницата на група Нема какво. Правиме наистина много разнообразни хубави неща. Елате, вижте ни. И желаем на нашите домакини весело посрещане на новата година. На вас мир, светлина, любов. Бъдете здрави, бъдете силни, бъдете непреклонни. Този пръст. И всичко най-хубаво от нас и на прекрасната водеща да пожелаем много хубави гости, между другото. Благодаря ви, дано да са такива като вас.
Страхотни сте, успехи ви желая и до нови срещи. Благодаря. Нещо искаш да ми кажеш или? Не, аз така си гледам. Добре. Запалвайте очи, разбира се, пожелаваме една страхотна 2015 година. Всички зрители на нас. Изяде времето на новините. Айде, закриваме. Благодарим ви, уважаеми зрители, че прекарахте следобеда си с нас. Дано да ви е било приятно и забавно. Не пропускайте и новогодишното ни издание утре точно в 3 по канал 3. Приятна вечер!